Представители на Земеделски съюз Александър Стамбулийски в Хасково се събраха пред паметната плоча на своя лидер, за да си спомнят за деветоюнските събития. На този ден много наши членове, земеделци, отдадаха живота си за идеята, за това, за което се бори и самия Стамбулийски. По този повод днес ние отдаваме почет към всички онези, които паднаха в днешния ден в сраженията за демокрацията. Правителството на БЗНС начело с Стамбулийски управлява България от 1919 до 1923 година, до 9 юни, когато е извършен военен преврат. 9 юни е една от най-черните и най-зловещите дати не само в историята на Земеделския съюз, а в историята на цяла България. Защо е черна? Черна е за това, защото е пропита с много тъга и много скръб. И от друга страна зловеща, защото е оплескана с много човешка кръв. На 14 юни Стамбулийски е убит. Земеделците почетоха паметта му, като положиха цветя на неговия барелев в центъра. На вас идва най-реакционното фашистско правителство, което познава историята на България, начало с Александър Цанков, известен в историята с прозвището Кърволока, а другаде като кървавият професор. Само на метри от тук, от тази тераса в центъра на Хасково, дни преди убийството си, Стамбулийски произнася последната си публична реч. В нея той говори против десните политически сили и едрия капитал. Обявява се открито и срещу цар Борис III.